И хило Здравейте. хора, в днешното видео ще играем на Roblox с Март. Да, Март, ти ще правиш ли видео? да, аз правя в момента, давай. Окей. Здравейте хора, днеска ще играем тази игра. И аз за първи път я играя, но не знам как да играя. Абонирайте се, коментирайте, ако желаете. Някакъв влезе в играта, бегай. Цяло време. Хора, забивам интернета. Дай. Маля, аз влязах в играта, брат. О! Мале, той как ме е заразни. Чакай хора, ще запауза. Леко, че... Тук съм хора. Аре, Март, Влезнах. Това все едно е Дорс, ама по-добра версия. Чувате ли унитето проблема? Дядо и баба спи. Трябва да ядеш, брат. Брат, чай да ям, бе. Как те яде? Не, бе, брат, трябва да събираш тук. Какви си били теклот? Трябва да събираш храни, трябва да се криеш, брат. Ако баба се събуди, трябва да бягаме за живота ни. Hi, grandma's awake! Бързо. Не мога да се скирам! Умрях. Умрях. Умря ли, бе? Не. Хора, вижте аз как се крия под леглото. Аз се крия под леглото. Аре! Идва! Брат, не идва спокойно. Go find. Хора, виждам водичка. Може да взема тази. Awake meter. Водичка. Как? Затваряй! Дали излезе вънка да е стопка, ей? Скри се! Спи, хора, спи. Давай. Не тича, бе, ще се събудива. Чизбургер. Трябва в гардероб. Давай, брат. Надявам се тя да намерим. Go find snacks. Абе, затваряйте вратия. Идва. Бързо побегот. Затваряй се всичко. Затваряй вратите на гардероба, бързо. Абе. Абе, затваряй бързо. Аз съм побегот. Бабичко. Аре, бабо! Изчезна
излизай. Аре, там няма ли да ходиш да спи, бе? Какво правиш, бе? За нормалник? Как бабичката спи, бе? Трозната търта свиня. Първо ще се... Нищо няма да направя, как се казва. Ще направя на какво? Какво правя? Какво правиш, бе? Нормални. Мало ти са будилници. Мале, какво намерих? Брат, бегам, аз бегам. Арчи, дойде. Бегам. Помощ! Убий ме! Съживи се! Имам фриери, да? Сега се съживи. Брате, няма да ти правя... Да. Ходи клекни, това ще се. Ела тук. Имах фриери, вай. Аз не мислех какво. Не, бързо влиза в стаята, той ще се събуди. Крия се с колетата, брат. Ти горе! Няма да ме забележи. И сега гледа ще убива, лапа. Няма да ме убие, спокойно. Мога да ударя шамар на баба от 9 тръбъкта. Умря. Тя се телепортира. Ти умря ли? Какво? Не, брат. Брат. Чакай, че да ще се събуди. А не, та идва, ще се събуди. Брат, няма къде да се Клипа крие. не пара се покажа. Няма къде да се крие. Чакай, тази светометъра се покажа. Шо? Идва! Не ме забелязва човек. Ако умра втори път, няма как да се съживя. Аз се гледам къде отива. Сега сигурно идва към нашата стая. Ти умря ли? Да, се живях. А много грозно му уби. Напро... Трябва да се спрем, ако... О, не. Бързо. Мали, за малко да му уби. Ти видя ли? Хора, чаха да го убият, влади. Нищо няма, бе, брат, нищо няма, бе. Нищо няма, бе. Спи да му се разкачва. Не, ще дойде. Ще дойде. Ама там ще дойде, покачва се с липометъра ли? Идва, бързо. Мали, влиза в тази стая, май. Хищник влиза в тази стая, казва. Има ми е много грозен.
България. Мале, човек спи като прасе. Видях още едно, видях и още едно. Много да изчезвам. Много да изчезвам. Айде, бързо, бързо. Яй. Айде! Лоби. Let's go! Хора, надявам се за канала ми да расте и още да расте. И така, абонирайте се за канала на Влади. Лайкнете, коментирайте и така. Айде, чао, до следващото видео. Peace, Чао. guys. Ако Чао. Чао.